Майко, Гледай какво прасе си. Сега в ръката. Ела тук да те снимам по-добре. Ръвчо, ела тук. Айде пак. Ръфа, айде в локвата. Айде ела. Айде там. Къде види локо или кине пръв там, гледай. Гледай. Леле, сега като тогава на майка ти. Само да не се изтърсиш при мен. Леле, леле, какво прасе. Излезе нещо, се охлажда така. Охлаждаш си мадурите. Айде пак. Айде пак. Не. Как мислиш на вас, като петни слънцето трябва да излезе с много гъби, може би. Знаеш без мене, нали? Аз съм забравил къде беше тази къща. Ние сме извали тук преди 5-6 години. Никакъв случай не е тук. Може да е по-нагоре някъде на... Значи ще го направим така, утре ще отидем до Габрово долу. Ето ли това? Може в четвъртък да го направим. Да. Четвъртък или петък най-късно. Това са най-хубавите дни. И ние ако отидем, се обадим на жените да ни вземат с колатите, да се потопат и готово. Ако не, да дойдат да ни търсят. Айде, бай, Растян. Моли, следи ли език? Трябва да си вода да ти взема. Това е по-дълго краки. Дръж бе! Бързо! Да се оплаши си опашката. Браво!
Говедарите също е хубаво, ама там е борове. Там си има собствената къща, ама виж тук колко е по-готина. Ето пак това. Тук ще излезем на някаква поляна. Може би да се строи село. С джипа чак до тук мога. Леко бе, безбойници. Тук ще може да намерим, да знаеш. Да, може да намерим. Ако минаме на тук. Обаче ми навал някой. Хайде напред. Хайде! Хайде бе, стиги си начало. Мори се вече, да не те точно надолу, момче. Си свана съсед. Нека ако иска, мога да си го извади и да си го посади. Малко време ще паднало. Откъде е паднало? Ходеха по-далеч. Как е дошло тук? И това пак е круш. Ех, че хубаво и зелено. Браво. Може би беше къща, този път сигурно си бил за къщата. Как нали бе почнал ти да спам? Те са били на махали тук, примерно. Втора отсреща и турците, когато се изтеглят там 1876-78 те са чекали още няколко години да видят как стоят на щата, дали наистина са стабилни. Разглобили се къщите и са ги свалили долу в ниското, в равнината, за да не катерат тия бъри и тия пътища. Те затова, нали, миналия път, като извади видео, че как е чукнато 1886. Моята къща, съседната е била на брат му, съседната къща всичко е свалено от гората. Просто същия материал се разглобява, защото е бил пробит, издялан, нали, за дялката нова да пробиват. Тия плетовете са ги сваляли като цяло. Имало и труд някакъв, нали, не е цялата къща да я пренесеш така изведнъж. И сега тук, ако съм на правилния път, мога да видим останки от една такава къща. Има мой приятел този, където ходим по планините. Една е цяла махала, където си стои с съндъците, с дрехите, с ракията, с долу в мазето. И не иска да кажа на никой, защото ще я разграбат. Викам, кажи ми поне на мен, ти знаеш, че аз ги обичам, ти неща няма да кажа на никой, не иска на никой да кажа. И утре така си замина и край. Некъде е много навътре в планината. Цяла махала от 5-6 къщи. И той влиза през тях, през поклива. Влиза, маха една плоча, защото са заключени. Влиза, разглежда, поглежда, проверява, всичко си оставя както трябва. Излиза си, бута си плочата и си заминава. Рафе, ще паднеш някой да учина, трябва да викаме спасителите. Ще ми напред да снимаш, не ми снимаш гърба.
Детствена